Здравейте, много ми е приятно да ви видя на HR Industry 2017. С теб се познаваме, интервюирали сме се на предишни издания, но сега екипа е разширен и разнообразен. Правите и много нови неща, както разбирам. Може ли накратко да резюмираме? Здравейте, ние сме MotivirumBG и ProByte. Занимаваме се с изследване на мотивацията на персонала, организираме тимбилдинги заедно с момичетата от ProByte, правим офис масажи и обучения. Да попитам за тимбилдингите, в какъв формат ги провеждате? Провеждаме ги спрямо изискванията на клиентите. Опитваме се максимално много да се доближим до тяхните представи и да може да е забавно, креативно и интересно за тях. Имате ли собствено ноу-хау или ползвате чуждо? Как всъщност протичат нещата? Опитваме се да комбинираме нещата, за да може да се постигне оптимален резултат. Супер, много се радвам. Този тип сътрудничество полезно ли е действително за да ги кажем, две компании? Ами да, ние сме се намерили и си пасваме много добре. Много добре си сътрудничим и сме полезни едни за други, тъй като си даваме идеи, работим заедно, организираме много от дейностите си заедно, така че е доста полезно, да. Всъщност в организирането на събития, в работата с хора е много добре да се работи съвместно. Това е по-добрия вариант според нас. Какви са основните предизвикателства пред вашия бизнес в момента? Вие сте млади хора, нямате 20 години опит на пазара. С какво се борите най-много в момента? Ми като всяко начало е малко трудно в началото. Нормално е да е така, но ние имаме много голям ентусиазъм, много голямо желание. И ще се постараем, даваме всичко от себе си, така че хората да са доволни и искаме наистина хората да се забавляват. Това е всъщност нашата цел, защото напоследък повечето хора са съсредоточени максимално върху работата си. Това е важно, да, но хората трябва да се чувстват добре на работното си място. Организирането на едно голямо събитие изисква много ръце да помагат. Можете ли да осигурите необходимия сапорт, ако трябва да правите за 500 човека? Можем, да. Чудесно. Много ви благодаря. Очевидно вашата колаборация действа. Желая ви успех и се надявам това събитие да ви е полезно за бизнеса.